Здравейте, скъпи зрители! Наближава най-светлия християнски празник – Възкресение Христово. Във връзка с този ден има различни обреди, обичаи, но когато заговорим за традициите, свързани с Великден, винаги се сещаме най-напред за боядисването на великденски яйца. Затова и днес в предаването «Добрите идеи за нашия дом» ще разговаряме за боядисването на великденски яйца. Най-напред ще ви срещнем с Спасена Делийска. Тя е чест наш събеседник в другото ни предаване «Прозорец към миналото». Но днес в «Добрите идеи за нашия дом» тя ще ни покаже как по оригинален начин може да боядисаме своите яйца. Добър ден! Добър ден! В началото на нашия разговор бих искала все пак да се обърнем за малко към традицията. Какво е характерно за обредите, за обичаите, свързани с боядисването на великденски яйца? Ами в седмицата преди Великден, така наречената Страстната седмица, деня четвъртък е този, в който започва боядисването на великденските яйца. От седмици наред преди това всяка стопанка забира яйцата, защото за Великден трябва да има много боядисани, нарисувани яйца в различни цветове и различни мотиви. Рано сутринта в четвъртък първото снесено яйце стопанката забелязва и боядисва винаги червено. Това е яйцето, което остава под домашната икона до следващата година, отново до Велики четвъртък, когато започва боядисването на яйца. Това става в, нали казахме, в четвъртък или в събота, която стопанка не е успяла това да свърши в четвъртък, го прави в събота. Но никога яйца не се боядисват в петък. Никога на разпети петък. В миналото обикновено яйцата са боядисвани с естествени багрила, разбира се, с восък е рисувано върху тях. Сега ние при нас имаме жива старина с писанията на Димитър Маринов, откъдето можем да почерпим опит и да така рисуваме с старите мотиви, разбира се, по-съвременени, по-променени, но обикновено на яйцата се изобразявали или в основните цветове червено, жълто, синьо, зелено, върху тях се изобразявали и петлета, риба също задължително, различни цветя и такива геометрични мотиви. Така, има една такава хубава поговорка, или как бих казала, че значи, яйцата се боядисват така, че кокошката да не ги познае. Знаем, че Историческия музей всяка година организира изложба на великденски яйца. Бихте ли ни казали от кога съществува тази традиция и как точно ги боядисвате, как точно ги правите, да покажете на нашите зрители? Ами в 1992 година на втория етаж на къщата на възрожденеца Димитър Панов Гинин Исторически музей откри постоянна етнографска експозиция. И там в стаята, където са пролетните обреди и обичаи, ние сме показали боядисани яйца, също и обредни великденски хлябове, които пък те са украсени с, когато се умесите стото и направи хляба, отгоре се украсява с боядисани яйца великденски и така те си, хляба се изпича заедно с яйцата. В 1992 година постоянната етнографска експозиция ни открихме с една изложба базар на великденски рисувани яйца, наречена изложбата Шарени перашки. Тъй като перашки се наричат великденските яйца единствено в Северозападна България, никъде другаде. И затова ние, за да се знае, за да е характерно и където пратиме покани на колегите от различните музеи от страната, и който прочете и знае, значи разбира, че става въпрос за Северозападна България и за Лом конкретно. И от тогава, всяка година, на разпети петък, от 17 часа, ние правиме изложба на рисувани великденски яйца в двора на къщата на Димитър Панов Гинин. Ето тази година ще бъде 13-та поред изложба. Сега ще ви помоля да покажете на нашите зрители как точно рисувате великденските яйца. И това характерни за нашия край мотиви ли са?
Ами да, характерни са за нашия край и са, бих казала, традиционни и за яйцата, които рисува музея вече 13 години. Ние взимаме, купуваме яйцата, нали, сваряваме ги твърдо, вариме 10 минути, 15, две седмици преди Великден, защото рисуването на яйцата по този начин е един бавен процес. Художника Максим Тодоров се справя, разбира се, по-лесно, защото е художник, но на мене ми е по-трудно. И затова по-бавно, за да, с повече старание, за да стане, нали, крайният резултат да бъде по-добър. И първо, в началните години разтваряхме книгите на Димитър Маринов, откъдето гледахме характерните мотиви и петлетата. После вече ги научихме на изус и сега си ги рисуваме без книгите. Рисуваме първо изображението с молив, след това се попълва с различните цветове и накрая, както казват художниците, се стяга с черен контур или тъмносин. Оставаме ги хубаво да изсъхнат и така ги предлагаме на нашите граждани, които започват седмица преди Великден да ни питат всяка година ще има ли пак изложба. Нека да видим сега как точно става този процес. Максим Тодоров, който ще обясни по-подробно как точно се рисуват яйцата. Ами, ние в музея рисуваме яйцата с темперни бои, като слагаме малко лепило C200, леко разредено и размесваме при правенето на цвета с него, за да не се дига цветовете от яйцето в процеса на работа. Къде точно слагате лепилото? В цялата боя ли? Не. В съда, в който се правят цветовете, се поставя в едната страна лепилото и се взима по-малко с четката и се размесва с съответния цвят. Има ли значение точно какъв вид трябва да бъде темперната боя, с която ще се рисува? Ами, според мен няма значение. Аз в момента рисувам с носни бои, понеже такива имам, с които си работя и другите неща. Но сега в книжарниците се продават качествени материали, хубави бои, четки. За препоръчване е темперна боя, понеже е по-плътна, цветът е по-плътен. При възможност, когато, нали, този, който рисува, желая да е по-разредено, тя темперната боя дава тази възможност да се прави цвета и по-акварелен. Затова според мен е за предпочитане. При домашни условия, разбира се, всеки, който така му се отдава рисуването, би могъл да си свари яйцата и след като са добре сварени и изтинали, нали, със съответните бои, с които се е снабдил цветове и така по-тънки четки, би могъл да си нарисува той перашки в къщи при домашни условия.
За колко време изсъхва боята и яйцата вече са готови? Ами, при положение, че се слага, нали, че боята се прави с лепилото, за кратко време изсъхват цветовете. Просто докато се полага единият цвет върху едното яйце, то се оставя на страна да засъхне. След това, нали, се работи другото. Така едновременно могат да се работят, нали, две или три яйца. И след това, като изсъхне цвета, се взима отново първото яйце и така се получава един малко така без непрекъснат процес. Уважаеми зрители, сега гостуваме на Средно общо образователно училище Отец Паиси. Ще ви срещнем с ученици от 7 и 8 клас, които се занимават с приложно изкуство. Но най-напред искам да ви запозная с техния преподавател Елеонора Горанова. Добър ден! Добър ден! Добре дошли! На вечерието сме вече на великденските празници. Как украсявате великденски яйца? Боядисвате ли великденски яйца? Рисувате ли? Ами, традиция в нашето училище за този празник да се подготвяме така доста отрано. И с много любов, с много желание, с много фантазия и ентусиазъм. Учениците от всички класове, най-много от СИПа по приложно, работиме, за да може наистина да направим празника красив. Правим изложба в училището всяка година, а също така се явяваме и на изложби, които прави общината, Центъра за работа с деца, където, разбира се, винаги се представяме добре. Какви материали използвате? С какво точно ги украсявате? Видях, че не ги боядисвате само. Не ги боядисваме. Работиме повече с фулмастери, с темперна боя и напоследък прилагаме една нова техника. Работиме с манистенца, като ги апликираме върху яйцата с помощта на C200 и стават наистина много хубави и красиви неща. Какви мотиви най-често използвате в украсата? Еми, преди всичко фантазия, но така се стремиме да има нещо от народното творчество, за да може наистина да покажем, че сме родолюбци. Ще ни покажете ли как точно става това? Еми, може да видите, децата вече работят, някои от тях се почти попривършват. Тук има и готови, които може да видите, за да така добиете вече представа за цялостната изработка на дадената терашка. Колко време отнема направата на едно такова яйце? Еми, не мога да ви кажа, но доста време, защото трябва наистина да бъдат така конкурентно способни. Не може това да стане в рамките на един учебен час? В никакъв случай. А и аз нямам тая практика да ги насилам за един час. Ние работиме с седмици, за да може наистина да го изпипаме и да бъде хубаво. Thank you.
Ще обясните ли на нашите зрители как точно рисувате яйцата? Еми, първо ги рисуваме с молив и след това ги отцветяваме с фломастри. А трудно ли е да изберете мотивите, които ще изобразите върху тях? Първо, трябва да имаме въображение и в повечето случаи измисляме мотиви с цветя, по-пролетни и различни. За колко време успяваш да нарисуваш едно такова красиво яйце? За около седмица, всеки ден по-малко и успяваме. Ти как смяташ точно да украсиш това яйце, което си започнала да рисуваш? Първо започвам да го очертавам с молив, след това го оцветявам, след това слагам маниста и така. С фломастри ли работите обикновено? Да. Вие как сте започнали да украсявате тези яйца? Ами като смешник. Първо с молив и след това лепиме по тях глянцево блокче. Маниста, най-различни неща. Чия беше идеята да го направите точно по този оригинален начин? Моя. Какво лепило използвате? C200. Виждаме, че лепите маниста върху яйцата. Обяснете ни точно как го правите и трудно ли е? Ами не е много трудно, само трябва да се внимава. Първо трябва да се отцвети яйцето с фломастери и да се знае мястото, къде трябва да сложат манистенцата. След това се лепят с лепило. Традиционно ли слагаш върху яйцата маниста или това сега е за първи път тази година? Нещо ново? Значи за тази година ми е за първи път, защото през другите години правиме по различен начин яйцата, за да са по-интересни. Или ги рисуваме и с бои, а тази година решихме с фломастери и отгоре да лепиме маниста, за да бъде по-интересно и по-пъстри, за да бъдат яйцата. А по какъв друг начин сте ги правили? Ими понякога ги рисуваме като лица на хора или икони. Отцветяваме ги с бои или както тук го правиме като под формата на държави и после ги отцветяваме. Отгоре по някой път им слагаме лак, за да блестят повече и за да бъдат по-интересни. Ще обясниш ли на нашите зрители как точно смяташ да украсиш това яйце? Ми ще нареда тук по тези явички маниста и после отдолу и отдолу ще направя едно цвете. Това ли е любимият ти начин да ги украсяваш с маниста или има и други начини, по-интересни? Да, най-вече с маниста, но ето и така с тези бои. Това с каква боя е? С темперни бои. А този гланц как е получен? С лак. После ги минаваме с лак. Виждам, че сте направили едно влакче, освен за украса, за какво друго може да се използва? Значи, то ще се използва за направенето да сложим вътре яйца, за да е по-красиво. Как точно го направихте? Трудно ли е? Ами не. Чрез гланцово блокче ги украсяваме и след това нареждаме яйцата, за да е... Това е една нова идея, която ни хрумна. От кибритени кутийки? Да, от кибритени кутийки предимно. Сега в момента ти не боядисваш яйца, а с друго се занимаваш, но по принцип вкъщи вероятно всяка година боядисвате. Ще кажеш ли на нашите зрители как го правите? Еми да, предимно вкъщи използваме буи, за да боядисваме. Аз лично тук в училище се уча с фломастери, госпожата ни е научила на много неща. И с маниста, с фломастери, с най-различни неща, става по-красиво и така вкъщи може да си направим различни яйца, за да може да бъде по-разнообразно. Кажи ни как най-много обичаш да си украсяваш яйцата, да ги боядисваш? Ами аз най-много обичам да ги правя разноцветни, защото стават по-красиви и по-интересни. Ще ни разкриеш ли тайната как точно го правиш? Ами по принцип най-красиво стават с памук. Когато памукът се намокри с няколко цветове и след това се увие яйцето, стават много красиви. След като видяхме най-различни и разнообразни начини за боядисване и рисуване на великденски яйца, бих искала да дадете на нашите зрители съвет как да си ги аранжират, така че да си украсят дома, да си създадат празнична атмосфера за Великден. Да.
Ми мога да дам някаква идея, защото ние в нашето училище децата се стараят по някакъв начин да разнообразят поднасянето на яйцата. Един е това. Това нещо се изработва от туалетната хартия, от дървената, картонената, да. И след това се увива по желание на домакинята в най-различни цветове или най-различни платчета, ако може. Друго, това са напоследък кошничките, които излизат в най-различни дизайнерски форми. Нужно е много малко да се постави лищчета или пък вълнени конци, което също е много интересно. И в тях да се наредят яйцата вече, зависи от домакинята. А може и в стъклени панерченца или малки чинийки, които имат, също е много красиво и приятно. И така да стои на масата като една украса в къщата, когато идват гости, да видят, че има нещо интересно. Много ви благодаря за участието в днешното ни предаване. Уважаеми зрители, надявам се и днешното ни предаване «Добрите идеи за нашия дом» да е било полезно за вас, да ви е било интересно. Гледайте ни отново в събота от 19 и от 21:30 часа. Довиждане!